Владимир Костов е български журналист и дисидент. Роден е през 20 век, 32-а година в царство България. От 69-та до 72-та година е ръководител на програма «Хоризонт» на Българското национално радио. В периода 74-77 година е кореспондент на българската телевизия в Париж. През юни 77 година получава политическо убежище във Франция като невъзвръщенец. От 1978 до 94 година е журналист в Радио Свободна Европа в Мюнхен. Костов е офицер от Държавна сигурност и достига до чин майор, а след оставането му във Франция е осъден на смърт. На 26 август 1978 година в парижското метро срещу него е извършен атентат и той е прострелян с 1,7 мм капсула, съдържаща бавно действаща рецинова отрова, която обаче не успява да се разпространи в тялото му. Помилване от демокрацията през 1990 година. Дами и господа, аз съм Мартин Карбовски и вие сте в моя YouTube канал. Абонирайте се, подпомагайте ни през Revolut и PayPal. А също така, ако сте онези продуценти, за които ви мислим, идете в Patreon. Тази вечер съм ви подготвил изключително приятна, велика, знаменита изненада. За мен е чест да ви представя Владо Костов. Владо Костов от Париж. Ще направя едно въведение за по-младите ни зрители. На екрана си виждате едно чудесно старче, 90-годишен журналист. 90-годишен журналист. Кой ще доживее толкова дълго в нашата професия? Ето го човека. И то не просто журналист. Това е човека, който се опъна на Теодор Живков и заедно с Георги Марков избягаха. Не, не бяха заедно, нали? Но като Георги Марков, той избяга на Запад по времето на комунизма и оттам неговия гъгнив, провлечен и много така стабилен глас говореше по Свободна Европа, която ние тук слушахме на къси вълни. Сега представете си една социалистическа кухничка, детето Мартин, което отива в кухнята и вижда майка си, която върти на радиото на къси вълни и жужът, нали, така, на радиото пищи. И в този момент се чува гласът на Владо Костов. Вие слушате Радио Свободна Европа, тук е Владимир Костов, темата днес. Ето така, звучаха нещата, тогава не обърнах внимание. Но от тогава, след като аз пък станах журналист и съм в детинска възраст в сравнение с него, аз се запознах с него и от тогава, надявам се, мога да кажа свързване едно приятелство и изключително признание от моя страна. Владо Костов е журналист, който се е опънал на най-страшния тоталитарен режим. Владо Костов е човека, който по един и друг начин помогна онова, което наричаме демокрация, може и да го мразите за това, но той помогна демокрацията да дойде у нас. Владо Костов, сега искам да говори днес за днешното състояние на нещата в България и за онова, което му се говори. Защото сега какъв съм аз, че да определям темите на Владо Костов, нали? Но, понеже той следи българската действителност, силно се надявам, че от Париж гласът на Владо Костов ще успее да ви ангажира в днешната политическа ситуация. Здравей, Владо! Ама толкова да се радвам, че си жив и здрав. Жив и здрав ли си? Здрав ли си? Да, мисля, че да. Дръж се, старче. Ти си така, това, с което се нарича доаен. Това е доаена на българската журналистика, която се изправяше срещу системата. Някой ден ще направя университет, който се казва Владо Костов. Разбираш ли, на твое име. Надявам се, че те намирам в добро здраве, надявам се, че си в кондиция. Забелязваш ли, виждаш ли, гледаш и наблюдаваш ли какво става в тая държава, нашата, твоята? Ами, нали, с това живея до сега. И с това се надявам да продължа да живея и в бъдеще. Само, че бяха едни години, в които си мислех, имах убеждението или илюзията, че мога и аз да правя нещо за хода на нещата. Сега вече на моята възраст, кажи речи, ми е останала единствено илюзията, че горе-долу разбирам какво става. Какво става в България? Обясни ми ти, защото аз не разбирам какво става. България е в един етап от дълъг път. Вече ще стане век и половина след излизането ни от турското робство. България е в един етап,
на пътя най-сетне да осъзнае, да намери възможността да говори преди всичко от свое име и преди всичко за своите интереси. И едва след това да мисли, за да се съобразява за защитата на интересите си, какво пък мислят другите, по-големите и така нататък. Защото, за съжаление, всички хора от моето поколение, пък и по-младите, си дават сметка колко България изстрада и колко много вече плати за стремежът на сменящи се едни след други управници с различни политически цветове да правят политика главно на базата на това, кое ще се хареса на големите. Или за всеки момент някой от големите. Това, което се опитвам и аз да напиша. Каза ви го Владо Костов. Не беше ли така, Владо, и когато трябваше да отговаряме на интересите на СИВ, Варшавския договор и Съветския съюз? Ние безпрекословно изпълнявахме политиката на Москва. Сега същото ни правим. И правилно ли е? Да ви правим точно същото. Не искам да се ангажирам с преценка, поради това просто, че съм много далеко от практическият ход на нещата. И човек не бива да мисли, че гледайки от страни, винаги успява да даде най-верната преценка. Това е малко така самоилюзия. Но очевидно е, че това е пътя. И не че толкова е очевидно за мен, колкото виждам, че слава Богу се чуват от българските политици гласове за това, че най-сетне трябва на първо място да излезе българският интерес и оттам вече да се планират нещата за по-нататъчните отношения. Но в тази насока, позволявам си нещо малко така по-конкретно, в тази насока от изключителна важност е изграждането на определена степен на национално единство. Не може да се провежда национална политика при положение, че кажи речи всичките актьори, а политическата сцена, всеки се бори за нещо си. Трябва относително броят на актьорите да бъде намален, т.е. да се пообединят помежду си и тогава вече да е ясно кой какво предлага и за какво се бори. Не съм привърженик на това да се търси някакво единно мнение за всички. Платили сме и ние пък и други страни са платили тежка цена за подобни стремежи. Но да има един минимум на обединение около главните цели. И така както беше някога, когато още не бях в категорията пенсионерите, али, докато бяхме по-активни, както тогава даваше един пример Унгария, имам преди 56-та година. Ето и Унгария продължава да ни дава пример за това, че можеш да бъдеш активен на света, мислейки и издигайки високо на първо место собствения си интерес, а не търсейки най-първо към кого да се подравниш. Много хубаво говориш. Кой е българския Орбан тогава? Това е твърде ангажираща преценка. На мен ми харесва Костадинов и неговото възраждане. Но разбирам, че това е твърде субективно мнение и разбирам, че го формирам отдалеко. Кога дочул, кога прочел нещо, това трябва да си реши българското общество, да го решат преди всичко активните хора, които са в България, на активна делова възраст. Да търсят обединения помежду си. Ето, просто така се случва. Днеска водиме този разговор. Днес, когато, доколкото чух, Георги Първанов опитва да пообедини силите на левицата. Не е левицата, която единствено трябва да обединява силите. И десницата трябва да обединява силите, а не да се водят на едва ли не цяла паралелка. Добре, нали? Ама кой е десницата, Владо, тук? Ти виждаш ли десница като десница или просто една народна партия, която е олигархична? Е, как една? Броя няколко различни течения. Не, за това казвам. Трябва да се тръгва от обединението. Да се обединява левото семейство,
да се обединява десното семейство чрез разисквания и размисли помежду си, да имат една обща платформа и тогава да седнат да търсят допирните точки между ляво, дясно, център и така нататък, за да намерят и нещо, което да е близо до национална линия. А сега... Затова те питам дали ГЕРБ е дясно. ГЕРБ направиха доста и заедно с това не довършиха доста работи. И право ти кажа, би било пресилено да се опитам да давам преценка ето на този, това и това, онзи, онова и онова. Хората в България, които са си постоянно и в активна възраст, те трябва да имат острият поглед и да го изразяват с участие в избори, а не с увеличаване броя на въздържалите се гласуват. Въздържането от гласуване не е решило никой проблем. Представи си, че аз съм в радиото в момента и ти съобщавам новини от България. Първите действия на Българското народно събрание последното бяха, аз се правя в момента на Владо Костов, бяха да се покани Зеленски да ги да поздравява Народното събрание. Скараха се с руския посланник Митрофанова. Решиха да пращат оръжие в Украина, което дали ще стане, дали няма да стане, още не е ясно. След това забиха, но наистина забиха като компютър, като машина, в този смисъл жаргонно, в това да правят нов избирателен кодекс, хартияни бюлетини или машинно гласуване. Името също така на този закон също беше прекоментирано, изговорено, загубено твърде много време. Целият народ, аз не съм народа, но аз мисля, че целият народ вижда много ясно как неговите избранници не се занимават с нито един конкретен належащ проблем. Съгласен си с мене и можеш да коментираш тези 60 дни, които минаха от последните избори при нас. Вярвам, че ги наблюдаваш нещата. И да ми кажеш, ние на къде вървим? Към все повече фрагментация на политическото пространство или сме на прав път? Щоб може да сме на прав път, аз нищо да не разбирам. Ми как да кажа на къде вървим, като те самите не казват ясно на къде искат да върват. Имам предвид множеството от политически формации и така нататък. Все пак струва ми се, че разумни позиции се изразяват от Възраждане, Костадинов. Разумни позиции се изразяват от ГЕРБ. Ето днес, доколкото дочух, нали, по медиите, Първанов се опитва да събере левицата около някакво общо, верища обща платформа. Тоест, трябва да се започне от там. Леви, десни, център, всеки да се опита да си даде сметка какво предлага на обществото, на къде зове на избирателите. След това, на мен поне така гледайки отстрани, мисля си, че българското общество неминуемо му се иска да вижда една по-ясна, по-определена и по-откровенно формулирана линия от страна на президента. Още един път това. Разви тази теза. Президентът до сега показа, че може да бъде активен участник в политическата игра. За съжаление, аз гледайки отдалеко и предполагам, че и мнозина, гледайки от по-близо от страната, не могат да дадат ясен отговор точно какво иска той да даде на нацията, точно към каква цел призвава нацията да върви. Има толкова противоречиви постъпки, толкова противоречиви действия, че съжалявам, но просто ми се струва, че не това е ролята на един президент по конституцията, специално по българската конституция. Той трябва да се умее да формулира целите и да поведе обществото към тия цели, при условие, че го следва мнозинството, а не да се търси да се постигне една или друга цел чрез забиколни действия, давайки си вид, че се търси нещо друго да се
Просто не съм в състояние да намеря логиката, освен да си казвам, а, или някой дърпа конците отзад, или той преследва неща, за които не намира начин да ги каже. И едното, и другото не го приема и мисля, че това е общо мнение. Не се приема като обединяващо нацията поведение. Много хора се надяват България като тебе на президента. Има и трети вариант, може би. Просто иска да си изкара двата мандата и да отиде да си почива. Има го и този вариант. Не, аз не се надявам на президента. Изобщо мисля, че ако има някой на некого да се надява, то е българското общество да се надява на себе си, своите сили и възможността да обедини погледите си и мислите си в една щогода обща посока. Да залагаш и да се надяваш на отделно лице, не би харесва. Ние нашия политически живот е залагане на отделно лице, ние го наричаме винаги спасител и винаги започва добре, докато не разбереме, че е украл асфалта, пример. Това не е само наш опит. И други страни имат същия опит. Мислиш ли, че президента и неговата реализация в политиката минава през собствена партия или през собствена партия и президентска република, или може пък и без партия? Според духа на българската конституция, и мисля, че в това отношение тя няма нужда от корекции, президентът трябва да бъде лице, което обединява нацията. Да се умява да формулира цели и пътища, за които нацията или поне широкото мнозинство са готови да си подадат ръка и да върват. Ако не е в състояние да формулира подобни неща, значи малко по погрешка е взял президентския пост. Аз мятам, че той до тук не е сбъркал. Въпросът е, че е твърде предпазлив и въпросът е, че наистина остават въпроса на Владо Костов какво ще прави. Партиен проект, обединение през президентска република или трети вариант. Всички седим и чакаме. А чакаме, според мен, е твърде дълго. Съгласен ли си с мен? Не знам, не съм гледал на нещата от тази гледна точка, че чакаме твърде дълго, защото това предполага да поведем борба срещу президентът и неговия пост и функции. Струва ми се, че няма готовност в обществото на подобна борба, няма и яснота какво точно да се постигне по този път. Но в края на краищата остава още известно време от неговия мандат. Мисля, че с това свършва президентството. Струва ми се, че главното е да се замислят политическите сили кого и в името на какво ще издигна за следващ президент. И от друга страна, не може да се разчита президентът да свърши цялата работа. Президентът по смисъл на българската конституция, който пак ще повторя, не мисля, че тя се нуждае от някакъв ремонт или преразглеждане, напротив. Президентът е този, който обединява, който спомага за формулирането на националните каузи, а не този, който се заема с практическото им разрешаване, подреждане, комплициране в дадени моменти и така нататък. Но това е тема за политическите лидери. Това е тема, която трябва да поставят пред избирателите, а не да водят пунически войни по въпроса с машини или с хартиени бюлетини. Ето такъв въпрос имам към Владо Костов. Мечтал ли си някога да видиш БКП мъртва? Не. Защо? Какво означава БКП мъртва? В края на краищата БКП управляваше... Да измрат всичките партийни членове? Не. Това е черния хумор на Владо Костов. Не. Да изчезне БКП от политическия живот. БКП. Може ли това да дойде? То всъщност в момента има май една малка БКП. Едно малко БСП има, така, тлеещо БКП. Да, иначе БКП въобще няма. Да. БКП, нека не забравяме, беше политическа формация, създадена с подкрепата, с идеите, с направленията, инструктажа и контрола на болшевишката партия.
БКП като собствено българско национално явление няма. Има партия, която е работила като агентура на болшевистката партия. В този смисъл, радваш ли се, че БСП в момента е най-фрагментираното? Лявото пространство в момента е най-фрагментираното. БСП си отива. Радваш ли се на това? Не. Ти си антикомунист. Трябваше да се зарадваш. Трябваше да кажеш най-накрая ги съборихме тия. Не. Имат в момента един труден период, поради това, че не могат така както в национален план, те пък в партиен план не могат да си решат въпросите за линията, мястото на върха на БСП и така нататък. Или че според мен от опитът, който наблюдаваме да оставите политически страни, всяко общество в съвременната епоха, изградено на принципите на демокрацията, капитализма и така нататък, има нужда от лев, десен и център, поток на мислене и на действие. Ами, какво сега ще търсиме? Да махнем левия ми тогава. Трябва да махнем и десни. Да махнем и центъра и да си намерим един диктатор по типът на, както искаш го кажи, Хитлер, Пиночет, не знам кой. Нали? Един диктатор, който да решава. Щом като стоим на базата, че сме за демократично развитие, би трябвало да търсим, да се радваме и да гледаме с задоволство усилията за формиране на всяка политическа фамилия. Десна, лява, център. Ако има и две леви, и две десни, но с ясна физиономия и ясен поглед за това, което предлагат. Това е много интересно, че такива десни хора като Владо Костов, а и аз се добавям към десните, ние със съжаление гледаме процесите в ляво и всъщност тук още от двамата почти стигаме до единомислие, че трябва да спасяваме лявото пространство в момента. Докъде стигна лявото у нас? Ето Владо Костов и аз да го спасяваме. Да му пожелаваме успех. Какво ще го спасяваме? То ако ще се спаси, само трябва да се спаси. Отвън не може да бъде да се спасем. Ти сега на тия години достолепни, как преоценяваш ли ролята на Тодор Живков? Тук има процеси на носталгия към времето на Живков. Еми, Живков имаше качеството да е верен на вербилия го Съветски съюз. И заедно с това имаше шанса значителна част от неговото управление да е в периодът, в който Съветският съюз не бе още в кризата, която го доведе до края на 80-90-те години. Тоест, Живков има шанса да ползва някои моменти, може би две десетилетия, в които поради стечение на обстоятелствата международни, оформили се след Втората световна война, Съветският съюз можеше да играе една роля, в която имаше и положителни моменти за България, а сетне, след перестройката, нещата се промениха и така нататък. Но става дума, че Живков има шанса да се наеме, или както той сам се хвалеше, да се настани до десното коляно на Брежнев и да използва някои от нещата, които бе възможно да се използват в този период. И заедно с това да прикрива редица престъпления, за които трябваше да чакаме да свърши този период, да почне така речената перестройка, че горе-долу всички да получат по-ясна представа. Преди това те бяха известни, но на по-тесен кръг и беше много опасно да се говори за тях. Това е Владо Костов от Париж. Имам предложение на всички вие, които не знаете кой е Владо Костов и Свободна Европа не знаете какво е, и СССР и КПСС не знаете какво е, да звъннете на баба си и да отворите компютъра и да й пусите Владо Костов. Аз съм Мартин Карбовски. Продължаваме разговора, просто правя тая пауза отново, за да ви помоля за съдействие в PayPal и Revolut. Така, какво мислиш за тези неща, които тук се наричат ново ляво, неолиберален проект и най-вече за онова, което крайно дразни нашата така консервативна закостенялост, ЛГБТ движенията,
желанието да се помага на Украйна и да се води война с Русия на всяка цена, да даваме оръжие на Украйна, да не купуваме руски петрол. Тези процеси наблюдаваше и какво мислиш за едно залитане в едно ново ляво, което е неомарксистко според мен? Да, така е, неомарксистко. Тези, които ги интересуват тия въпроси и им се иска да успеят да имат собствено мнение, това, което бих им препоръчал, то е да намерят възможност и да следят чрез интернет по-задълбочено дебатите и споровете, които се водят по тези въпроси и по тези линия в Съединените щати. Критиките, на които е подложена в официалната политика в Съединените щати, в Съединените щати. Аз, опитвайки се да гледам тук там какво се пише и какво се говори, най-справедливо критичните бележки и анализи ги намирам на страницата на американския печат. Така че, който се интересува, да хвърля там поглед, да съпоставя гледищата и ще види, че в самите Съединени щати нещата са предмет на спорове, на борби за влияние на едни или други групи и така нататък, отколкото ако стоиме отстрани и гледаме само едно становище, което се поднася като официал. У американски наблюдатели срещам, че Съединените щати са заплашени от тия дебати и различия от разпадане. У американски наблюдатели, не че аз съм их мислил, защото не познавам толкова добре обстановката там. Не. Така че трябва в тази насока някакси обществото да се чувстваме по-сдържани към възприемане на уния гледища, които се поднасят най-шумно и с най-голяма настойчивост. Да търсим да видим какво е и оттатък. Какво е оттатък в Съединените щати, какво е оттатък в Великобритания, в Франция, в Германия, в Русия. Навсякъде сега, разбира се, в зависимост от характера на режима, има режими, които позволяват да се вижда това по-ясно и има други, които се стремят да наложат като картина само това, което те мислят. Ама то винаги се усеща. Така че всеки да дели си труд, няма да се остави да бъде измамен. Не. Смятам, че не си прав, защото тук нас ни заля. Сега ще се оплача и ще извиняваш. Тук нас ни заля едно, как да го наречем, подмазване на новия голям брат. Значи, пръднали новия голям брат, тук всички се насират, както едно време беше в комунизма. В момента неолибералите ръководят, можем да кажем покрай Байден, антитръмпистите, те ръководят някакъв неолиберален проект. И доколкото в щатите е разрешено да се спори на тема дали е добро неолибералното, дали продължаваме в тази посока, дали не трябва да се ограничим, дали пък Тръмп няма пък да е прав за някои неща, тук цензурата започваме не да я сравняваме с тази на Живков, а започваме да смятаме, че тя успя да постигне много повече, отколкото Живков. Не случайно, Владо Костов, и с това завършвам, ние с тебе говорим по интернет и в YouTube. Ето, да ти кажа, аз пък да ти се оплача. Ти разбира се, ще ми дадеш кураж, както винаги, но трябва да ти кажа, че по отношение на дисидентството, тук нещата са плачевни и смятам скоро да дойда при тебе в Париж. Ако ти избяга от Живков, аз ще избягам в Париж от демокрацията. Не смяташ ли, че това наш характер, тая наша народопсихологическа черта ни играе много лоша шега в момента? Ако мислиш да бягаш някъде, помисли три пъти. Защо? Защото където и да е, това съм го платил и продължавам да го плащам. Където и да е, да ти се струва, че си я правил най-добрия ефикасен избор, си скъсал нещо с България, което след това не може да възстановиш.
Благодаря ти за добрите думи. Въпросът е, че България се опитва да скъса нещо в мене, което няма да мога да възстановя. И то не България, защото е абстрактно понятие, а българите, които не са потребители наистина. Трябва да ти кажа, не наистина, на различни гледни точки, защото кой знае каква е истината, но поне на въпросите, които задаваме. Но това са си такива лични неща. Много хубаво го каза и затова ще те върна на твоето бягство. Можеш ли ти да бъдеш на мястото на Георги Марков? Разбира се. Аз не съм на неговото място просто по една случайност. Защото и той, и аз сме атакувани с едно и също оръжие. Той тръгва по логичния път, отива при лекар, който лекар си върши работата, при което осъществява той, което е предвидено за този тип отрова. Да я раздвижи. И отровата тръгва в кръвта му и спасение няма. Аз, не че съм го измислил и знаел или така нататък, нямах никаква представа, но си имам една черта в характера. Все гледам да поизчакам и да видя какво ще става и така нататък. Тоест, в същите рамки, нали, вместо да отида при лекар, аз отидох вкъщи и 4-5 дена жена ми ме гледаше на кревата с температура, позуд. И аз не викам лекар. Защото казвам, щом като умът ми още работи, значи опасност няма. И какво става? След един месец отивам вече на една лекарска консултация и те ми казват, добре, че сте остана и неподвижен. Това вместо да подтикне отровата да се разпространи и да ви види сметката, и е дало възможност, така да се каже, да се калцира вътре в микроскопичната съчма. И лекаря извади, отровата беше, дето се казва, в състояние да бъде употребена отново, но калцирана вътре в съчмата. Тоест, искам да кажа, имал съм един шанс, който не се е опирал нито на някакво познание, нито на нещо съзнателно като поведение, да знам, че ето нас в такава обстановка. Не, просто на един скептицизъм, да не прибързам, да изчакам, да видя какво ще стане. И това ми е спасило живота. Реално обаче историята на Георги Марков се разказва и се ползва за политически цели, докато твоята история е малко под похлопак. Те са различни по характера си. Слава Богу, ти си късметлият. Добре, искаме Владо Костов... Не се оплаквам. Искаме Владо Костов да ни поговори за геополитик. Какво се случва в Русия и как ще се развие войната в Украина? Те да може да го кажа. Да опитаме. За убеждението, че ето на разбирам, че са така нещата. Русия и Украина, целият този район, нали, преживяват един много труден момент. Това няма никакво съмнение. Че всека от силите, които са наоколо и по-далеко, али, си имат свои интереси и свои планове в отношение на този район, нищо ново в геополитиката. Нали, така си е. Нормално е да е така. Докъде ще стигнат нещата, би ми се искало да го знае или да мога да го предвида, но не съм в състояние. Дали в даден момент Китай ще престане да гледа пасивно и ще се намеси активно? Дали Съединените щати ще отидат по-нататък от това да снабдяват тези, които са се ангажирани да работят по текста? Не съм в състояние да формулирам прогноза, за която кажа, ето, убеден съм, че тъй ще стават неща. Не знам, гледам не само с интерес, но и просто с определена човешка тревога, защото това е един голям район от Европа или от Евразия.
дават се жертви, върви борба за поддържане на едни или други режими, за сваляне на други режими. Не се чувствам да мога да формулирам ето да, мисля, че това и това и това. Като всеки умен човек, ти избягваш прогнозите, но аз пък настоявам. Не прекалих ли Съединените щати с разширяването на НАТО? Не влязоха ли твърде много под полата на Русия? Може да кажеш, със същия успех, може да кажеш, не сбърка ли Русия, разпускайки Варшавския договор? Е, питам те и това. Еми, има ли са някакви съображения? Решили се го те. Сегашните имат някакви съображения, решават да го правят те. Ще се види какво ще излезе. Ама много си любезен към една идея, която може да докара света до... Коя идея? До ядерна война. Ами това да притиснеш Русия до стената. Другите също се чувстват притиснати до стената, когато Русия заплашва да употреби ядрено оръжие. Примерно казвам. Но нали? По какъв повод? Тя заплашва, защото са на границите. Виж какво? Ние се мъчиме да анализираме и да формулираме определени гледища на основата на това, което се е формирало в главите ни тогава, когато човечеството беше на брой около 3 до 4 милиарда. Сега, преди няколко дни, ни зарадваха, че сме минали 8 милиарда. Срещнах преди време, беше вече 20-я година, забравял съм му името на един от видните световни демографи, и това ми се случва вече, я прочета нещо и сетне го забравя, който казваше: никой не може да предвиди как ще върви бъдещето на човечеството, как човечеството ще върви към своето бъдеще, защото, казва, хората никога не са били в такъв обем, в такава бройка, в каквато се очертават сега. Тоест, той застъпва гледището, казвам един от големите демографи, че за всичко можем да си разсъждаваме, но нещата придобиват реална тежест и стойност, когато, бидейки в определен брой, опитаме да направим нещо и виждаме какво се е получило. Е, ние сега сме вече 8 милиарда, еми да видим какво ще решим да опитаме, че да се преценим ефикасността ни като 8 милиарда човечество. Дано да е нещо съвсем унищожително. Каза Владо Костов, пресмях. Точно по този повод те питам къде е мястото на България сред тези 8 милиарда. Забележи, Китай се развива с изключителни темпове. Арабският свят се развива с изключителни темпове. Ние тук тлеем. Това мисля аз. Коментирай. Не само ти го мислиш. Числата го показват, статистиките го показват. Еми, трябва българските политици и, бих казал, мъжете и жените в детеродна възраст да си дадат сметка. От тях зависи, не от пенсионерите на 90 години като мене, от тях зависи дали нацията ще е на едно от първите места по намаляване на населението или обратно ще решат да обърнат тенденцията. Ама това опита ми може да е голям от 90-те години, но не мога нищо да помогна в тази асок. Хубаво, не мога да помогнеш, ама ти разбираш ли, че ние сме в една ситуация, където някакси реципрочно редуцира се менталността на политиците. Ние избираме все по-големи тъпаци, все по-неадекватни хора. Не искам да съм груб и знам, че ти няма да си така груб. Ти си дипломатичен и със сигурност по-умен като човек. Обаче, дали пък грешката не е в нашия код, в нашия избор? Ние в нашите избори политически има регрес, човек. Съгласен ли си? Не знам, но трябва да ти кажа, че следа много какво се пише и говори в България. И не искам да цитирам имена, но трябва да ти кажа, че редица имена на, като се почва от специалисти, академици и така нататък,
и се свърши с хора без титли, редица мисли ме впечатляват с разумността си, доброто виждане на нещата и така нататък. Трябва следователно въпросите да се намери начин на тия хора да се дава възможност повече да влияят и да решават нещата, да бъдат повече ценени, а не да се търси и да се гледа кой, откъде, какво ни казва да правим. Трябва българите в активната възраст да мислят те какво трябва да направят. Те да го мислят и да го измислят и да го реализират. Това е. И за това нещо си има срокове. Нали? Определени работи можеш да ги свършиш до 40 години, други до 50 и от 60 нататък почваш да си спомняш какво е можело да свършиш, пък не си го свършил. Ти оптимистично и дипломатично говориш, но у нас, погледни ни само границата, за няколко месеца бяха убити трима полицаи и има отново вълна беженска. Те дори не искат, те само минават тук и ни прегазват съвсем буквално. Има ли според теб разпад на нашата държавност? В твой оптимизъм, не забелязва ли разпада на държавността на границата, примерно? Нашата държавност е в труден период, ама не само тя. Целият европейски континент е в подобен период. Подобни примери, каквито ти ми казваш за България, има и тук във Франция. Чета, че ги има и в Германия. Чета, че ги има и в Великобритания. Европа е в момента в големо затруднение. Еми, това е въпрос на активните европейци да успеят да вземат нещата в ръцете. Е, ти кажа, че е въпрос, а пък те се занимават с климата, правата на геовете в Иран и ами това излежат нелепи техните занимания. Дай една оценка и на това, което се прави в Брюксел. И са такива, нелепи са, да. Нелепи са и се смее. В цялата си мъдрост стареца от планината ми казва, ми те са нелепи и се усмихва загадъчно. Нещо трябва да се направи и той казва, да, направете го. Всъщност ние водим един... не мислиш ли, че... Не, тук някой вече директно сравняват Брюксел с Москва. И ти няколко пъти казваш, българите трябва да търсят интересите си сами и да избират хора като Орбан. Примерно, ти го каза почти директно. У нас не знам дали ще се случи, но целият Европейски съюз какво бъдеще има, ако върви път в тая посока? Смесване на културите, занимания с политики, които не са в момента свръхналежащи, решаване на проблеми, които не решават проблеми, едно безумно повдигане на бюрократичността и бройката бюрокрация на стария континент, докъде ще ни изведе? Каква е прогнозата ти за Европа? Докъде не знам, но при всяко едно положение местото няма да е хубаво. Ако се продължава. Това, дето се казва, е съвсем очевидно. Европейският съюз започна да се изгражда с един замисъл. Получи се нещо, което се отклоняваше съществено от първоначалния замисъл. Сега всички виждат, че Европейският съюз някак си криволичи между Съединени щати, Китай, Русия, не знам какво, търси своето място. Очевидно е необходимо на този Европейски съюз ново преосмисляне и намиране по правилен път. Ама това само с така пожелания и съвети не може да се оправи. Е, защо? Можем ли да дадем съвет на Европа да се отърси от влиянието на щатите, да започне собствена политика, да каже собствен си интерес? Може, ама каквото това, че казвам. Какво е това, че някой би го казал? Владо, ти си журналист и влияеше на системата дори и на къси вълни, а сега ми казва, че какъв смисъл е да говорим. Не е безмислено. Как ще е безмислено да говоря? Не, само казвам, че само с приказки работата не става. В това отношение ми се струва Полша, Унгария, Чехия дават примери. Малко в по-друга гама, Италия дава пример. Испания дава пример. Внимание към собствените интереси, активност за налагане на гледищата
действителни дебати по определяне на политиката, а не само чакане какво ще се казва от Брюксел. Това в редица поводи съм имал да кажа, че брюкселската бюрокрация не е той, което ще донесе решение на проблемите на Европа. И това нещо съм го казал не аз, казал го един от големите западни политици още в края на Втората световна война, казвайки, че сега ще има борба между Съветски съюз, Съединени щати и комунист, но главният въпрос за бъдещето ще се реши от мястото, което ще се даде на бюрокрацията, а не да й се даде всичко, което тя иска за себе си. Обществото, което трябва да определи рамките и теренът за че е на бюрокрацията, а не да чака бюрокрацията да му диктува избраните от нея решения. Искам да го чуете още един път. Бюрокрацията не бива да бъде слушана и да взима решения вместо вас. Аз сравнявам партийната бюрокрация по времето на комунизма и социализма с сегашната. Мога ли да правя такъв паралел? Ами да, разбира се. И ти не си първия. Това още в края на Втората световна война, пак се ти казвам, се постави този проблем. Казвайки, главното не е борбата между Съветски съюз и Съединени щати. Главното е отношенията между обществото и бюрокрацията. Защото бюрокрацията ще се мъчи с различни политически окраски да завладее обществото. Ето това, което виждаме в Съединените щати сега, нали? Колко неща от багажа, в левия багаж на Съветския съюз и на болшевиките са взети там на въоръжение и като погледнеш кой се е въоръжил с тях, това са бюрокрацията. Същото е в Брюксел. Един голям превес на властта, с която разполагат бюрократи. И да вземе под внимание това, че брюкселската бюрокрация дори няма ограничението да я избират пряко. Да. Тя си е подредила нещата. Бюрократите на по-ниско ниво избират бюрократите на по-високо ниво и за всеки има бюрократски комат. Много добре. По този повод, понеже тук някои започнаха по този повод да се надяват на Путин. Въпросът ми към тебе е колко голям диктатор е Путин и страшно ли ще бъде, втория въпрос, страшно ли ще бъде да се върнем в сферата на влияние на Русия? Съмнявам се, че мога да обхвана и оттам да формулирам колко голям диктатор. Толкова е голям. Именно. Да. Сега, това е дето се вика извън всякакви политически класификации. Путин стои начело на руската бюрокрация. Преди всичко. След това вече, нали, той може да е убедил и да бъде подкрепен от обществото, избирателите и така нататък. Но той е преди всичко начало на руската бюрокрация. И да не изрежам, така и във всичките страни. Има ли вариант сега, Русия да бъде управлявана? Ако погледнем, нали, към официално прокламираната втора сила Китай, някой може и да каже, че партийната бюрокрация там не е на власт и не определя неща. То е съвсем очевидно и избрано и така нататък. Ама Владо, замислишите хора, това ли е избора? Да избират между няколко диктаторски бюрокрации? Партийни и то. Дано да не е. Дано да не е. Дано да не е това избор. Отново дипломатично. Това е избора. Защото аз не смятам, че можем ние с тебе да симпатизираме на диктатори. Въпросът е, че онова, което се случва в щатите... Не симпатизирам на никой диктатор. Да. Но онова, което се случва в щатите, е също е своего рода налагане на безумие, както по времето на нашия социализъм. И ако трябва да избира между бюрокрацията на Байден, на неолибералите, тази на Путин и тази на Си, то няма много други варианти.
Разбираш ли? Така е, да. Или европейската, която току-що коментирахме и абсолютно не ни харесва. Може би е хубаво да избереме средния път на Си. Президента Си свърши много неща за Китай, може да оправи България. Сигур? Но точно това мислене ми проваля. Как може Си да оправи България без да я завладее? Нали? Разсъждавам на глас. Не ми отговори. Какво се случва с Русия? Голям диктатор ли е Путин? Може ли Русия да се управлява по друг начин? Какво казваш на хората, които се надяват на Путин да ги освободи от новото европейско бюрократско робство? Има такива хора в тази страна. Има, разбира се. Но вече какво? Това, хора, това е по-скоро, бих казал, радващо и обнадъжаващо, че има най-различни мнения. Така ли? Защото такива хора ги бият и ги гонят от работа. Не говоря за себе си. Много хубаво. Ама... Да внимават. Да внимават, както внимаваше Владо Костов в проблемето на комунизма. Ама ти с една такава лекота и мъдрост едновременно приемаш събитията, на които ние тук се пенявим, нали, и се опитваме да дефинираме. Помагай! Ти трябва да помагаш. Трябва да кажеш как да излезем от този въртоп на бюрокрациите. И то партийни. И то... Истинската помощ, поне според мен, никога не се изразява в добри съвети. Да. А в какво? Така е. Той е, който стои въпросът за решаване през него, да помисли добре и да си запретне ръкавите. Добре, кажи ми името му тогава. Кой е той, от който зависи нашата съдба? Съдбата на всеки зависи от него. Никога не съм приемал, че за съдбата ми ще зависи от Тодор Живков или от не знам кой. Винаги съм сметал, че съдбата ми зависи от мен. Аз каквото ще измисли и аз каквото ще направя. Да. Всеки на терена си. В момента съдбата на българите се решава от самите тях и те наш какво правят? Бягат от България. Ама не бягат, защото са притиснати от политически като Владо Костов и Георги Марков, а бягат за да ядат хляб. Да, да. Така е. Ти оптимист си за нас въобще? Оптимист си за тази държава? Честно. Айде честно, моля. Умерен песимист. Песимист, но умерен. Помогни ми да те разбера какво означава това. Това означава, че не съм загубил още изцяло надежда. Че българското общество ще намери изход и сили. Дали ще се оправдае това или ще се окаже моя иллюзия, надявам се да разбера през следващите 10-15 години. Което ти пожелавам? Аз си го пожелавам също. Аз затова го обичам толкова, защото той с една лекота и дипломатично отговаря на едни изключително такива парливи въпроси и теми. И успява да запази умерения си песимизъм, който всъщност е оптимизъм, да ви кажа аз. Той се надява. Следователно е оптимист. Виж как аз, който винаги съм отричал старото поколение, сега казвам, трябва хора като тебе да помагат. Нямаш ли желание да напишеш нещо сам за това, което се случва и което би трябвало да се случи? Защото, Владо, при нас стои належащия ляв въпрос по Чернишевски, какво да се прави? Имам желание. Напиши го, ще го публикувам. Имам желание. Напиши го. Мъча се да го измисля. Аз не надо да е ставало дума, но аз имам следната практика. Други, нали, пишещи братя, слага листа и почва да мисли. Аз преди да съм сложил листа, трябва да съм го измислил всичкото от първата до последната буква. Като го измисля за половин час, той излиза на листа. Имам желанието да се изкажа. Ако не го правя, то е защото не съм стигнал до достатъчно да ми удовлетворява това, което би изказал. Искам да пожелаеш нещо на мене, на българите, на тази държава за нова година. Ти си Тодор Живков. Какво ще кажеш на нова година на българите?
пожелавам на всеки от твоите слушатели да посрещне нова година с проекти, които да му дават ентусиазъм за влизането в следващата 23-та година. Проекти пожелаваш. Но много е важно в никой момент човек да не остава без проект. Те да ме всичките да се осъществят. Няма значение. Да има проект, да има нещо, за което да си мобилизира силите. Пък, който проект стане, да е готов да го замести с друг веднага, но да не остава без проект, без писал за бъдещето. Владо Костов направи това, което се очакваше от него. Той ви пожела нещо различно. Да имате план, да имате проект за живота си. Това им казваш. Да. Той на 90 има план и проект за живота си. Не знам защо се сещам за великата Лили Иванова, която направи едно огромно турне в момента и това беше план и проект в живота й. Независимо от това колко, кой как коментира възрастта й, разбираш ли? А тук седете ни млади хора и викат ми, то няма смисъл. Абе, я си гледайте работата. Правете си плана, правете си проекта, пък каквото стане, нали? Лили Иванова е един изключителен пример за това какво може да израсте на българската национална нива. Нива. Е, като всички изключителни примери, не можем да очакваме да има десетки и стотици. Но това, което тя дава като чувство и вдъхновение, то е нещо изключително. И всичките съобщения, които следим, е много радват, защото гледам дали, хода на турнето и как я посрещат и така нататък. И тя е един пример за това, че веднъж като си е намерила златната жила, работи по нея, изключителна дисциплина, изключително виждане, въображение. Пример какво може да излезе от българско себе, ако си намери майстор. Да си жив и здрав, пази се и искаме да станеш наш политически наблюдател. Сега не мога да ти плащаме, но... Се ще надявам. Помисли. Помисли, да. Помисли на това скромно ще предложение помисли. От нашия скромен екип. Може ли сега на тия години Карбовски да се похвали? Владо Костов е в нашия екип. Толкова много говоря за екипа и търся помощ да си платиме тока и на ния екипа по PayPal и по Revolut. Ето сега поканихме Владо Костов да участва в нашия екип. Въобще не е невъзможно. Ако той реши да пише за нашия чест, а пък вие моя някой път да пуснете някой лев и за него. Слава Богу, той е наръчита на вас, за разлика от нас. Владо, обичаме те. Поканен си да участваш в нашия скромен селски политически живот тук и журналистически, нали? Много ти се надяваме и много ти се радваме. Желая ти успех, Мартия, на теб и на екипа. Дръж се, Владо. И ние ти обещаваме да се държим и дори проекти да имаме в живота. И стана много хубаво, много приятно, много приятелско. Аз се гордея с нашето приятелство и нашия разговор винаги. Винаги има какво да кажеш, макар че беше толкова обран, толкова дипломатичен. Аз очаквах да ги насолиш, бе, Владо. Исках да кажеш на тия ненормални политици у нас, че те в момента ни губят житейско време. Това, аз всеки път им го казвам, трябваше някой да ме подкрепи. Но и това е достатъчно, което направи. Благодаря ти. Имал съм много случаи в живота, да констатирам колко лесно се бърка дозата на солта. Солта. Това го приемам лично като съвет. Благодаря ти.